4 напитки на масата. 2 трябва да останат, 2 трябва да си тръгнат. Аз решавам. Аз съм шефа. Ще започна с нещо изключително класическо, а именно тоник. Пробваме. Добре, липса му джин. Шегувам се естествено, но обичам тоник, но съм сигурен, че има нещо на масата, което ще ме впечатли повече. Затова първата напитка, която ще махна от масата, е именно тоника на Газиро. Продължаваме с новият вкус на Газиро, чери кола, който сега ще пробвам и ще разбера дали може да влезе в моята топ 2 класация. Много ми харесва, би го пил всеки ден, така че чери колата трябва да остане на моята маса. Нека видим сега какъв е вкуса на класическата кола и дали може да остане на масата заедно със своя най-добър приятел, чери колата. Хубава е, но със сигурност това, което пробвах преди малко, ми хареса една идея повече, затова смятам да рискувам. Време е за последният вкус, Buzz Lime Menta. Усещам вкусът на мента, който наистина ме пренася на плажа, на морето, там където се чувствам най-добре. И със сигурност изборът ми е бил правилен. На масата остават двете най-добри напитки, а именно Buzz Lime Menta и новата чери кола на Газиро.